Да, има още. А, то пич ли идва. Тук просто малко ще резнем само за... Такова. Здравей. Ето Диди вече е на линия. Скоро очаквайте да го видите и на стрима. Аз така 100 часа му приготвил, което нали, до сега седеше празно. Да. Берачка. Ами... Ти в 1 часа. Кажи, че... Само изроди. Само изродите. Какво играем? Дай малко на дъвка. Играеме... Тук все още покриваме всички миски. Бе, да, но сме доста в... края на класиране. Да, какво ни формат. Ще ги изплескаме. Ще... Какво е лайт мотива днес, пита Зограф. Лайт мотива? Лайт мотива. Не знам. Това са такива... трудни изрази за мене. Днеска няма никакъв мотив. Мотива е, че съм се забравял хапчета за глава и тя бяха колата. И Астрала не ми дава да играя, защото знае какво ще му направя с акаунта. А? Здравей. 7. Позна. А? Ама той идеята е да викаш за нас, не за тях. Ама казвай ги тези неща по-рано, бе. А между другото това си го прави друг път, като сме стримвали. Да. Не знам, защото все пак те повечето хора, които си играят от къщи, искат да се седят по гащи и нищо да не правят и нали, да не се занимават, а не. Почна още един турнир за нас, супер нокаут. Да знаете, че ще го дръпна. Гимни също. Някакви къси. Тук си навсякъде си седиме в момента. Нямаме... Ама и това ще го към. ...ротини позиции, а? Да. Не е мин рейска. 300 са, ама... Окей, си имаш пер. Ще чекал на мен един. На една улица поне. Да. Да бе, да играеме, да играеме. Да бе, аз това къде играеш? С графа от запита за чакълък бе. Това ще е околно. Да, кол. Това не е лоша карта за нас. Сега ще чекнем и ако той чекне, ще заложим ривъра дебело. Съвсем спокойно мога да направим. Не е задължително да е лошо за нас това. 1800. Да, сега съм се за предаване. Не, ще ги резнем. Може и да резнем. Може да направи 600 примерно. На най-интересния момент пак сме ни. Не бе, аз да покажа тая. Тук не ни мина резването. Не ни мина? Да. Ковчим сега. Холна ни в позиция, тук човек трябва май да се откажем. Не, може и Олвин. А иначе може и да се откажем, нали? Аз знам, че опциите са Олвин или чек фолд. Защото го и покриваме реално. Обаче на това, какво ще фолдне въпроса? Дама се надяваме да фолдне, то това е най-голямата надежда. Сега ще го бутна. И някой по-слаб поп, примерно ако има или нещо, той може да има нещо, което е с една спатия само. Ще го бутна, това мога да фолдне доста неща тук. Само... Аз съм за Олвин главно, защото го покриваме, нали? Да, и той чакай, е нокаут турнира. Дайте да видим мастера. Готово. Така. Къде е тръгнал да тук играе? Тук обаче ще чекна отзаде, или? Да, чек е добре. Чек, да чек, че много ми въобще забравих долу какво сме правили. Поп, сега ми отворихме на 3000 и той е дефен много голям бой. Да. На 6200. Не, това си фолдна тук. F4. Направихме го вече с Старса. Да. Въпреки, че за да винаги не може да играем тамки и да берем. Ще пуснем една таймка, за да върви екшена. Тук пак мисля да колнеме. Пак 3 бет. Пак ти бет на 8000 стак. Да, 1600 ма ги направим. Що така правиш? Толко иска да ги бута, ние ще го колваме. Ще го стакваме. Защото имат да дадат пари. Ще ги еба. Сега дай няма да спечелим нито един път днеска. Аз само 3 бети сега за вас. Е, това е. Поне като не съм играл от цифра време, сега пак мога да се почивам. Жива, какво става? Тук почваме остро турнира и сега ни колбат първа ръка отпадаме. Не, асо. А сега на дами. Вале! Вале! Ко става е Старс? Ко? Дай парите! Дама! Вале! Асо дойде.
Еми... Те на двата турнира в момента имам по 100 човека. Ще ги натискаме. Я да видим тук какво стана. Стана 107. Дед се вика и по-добре можеше да върви турнира. Да. От една страна не е лошо. А то гимлето... Я му дай бе, я го събери това да си ходи. Не съм научи нашето момче. Колко му ги направи? 2500. Тук ако не шипне го колвам. Снап. Ма такъв искам да е мега... Я дай кол шов. Че нямам, има ли бутон кол шов? Имах такъв бутон. Снап бе моето момче. Стасквай! Но, между другото трябва... Баунти, баунти, е така искам да се изписват много неща. Много трябва да се радва, защото пиех иначе чак да викна за Асо. Чак да викна Асо да дойде. Ще те първо ще пускат коренни промоти. И тук това е много лоша ръка. Да. Аз между другото съм пуснал оферта за Коледа с BetSafe и с BetSun и се видя супер яка. Особено при положение, че само 20 човека. Тук го правя Минка и се надяваме на 120. Аз ще го оправим сега. Да ни върнат на ни 120. Просто ще го кликбекнем. Ще му ги направим 250. Ех, майки ти. С кои сме Титан? Айде бе, Титанка. Айде 346. Букук е, защото нали има Титан. Фак. Не, че го виждам. Тук сме хао. Тук ще си бетнем, ама е най-якия флоп. 39. За съжаление... Тук от друга страна е добре, защото Едито би трябвало да не снапва, въпреки че снапна. 10 номер. То се чуда дали може да ни прави... Дали може да ни трапва и... За рейса маска. И тук да ни прави, да, да ни прави едно блокче. 90. Въпросът е ако ги нашие, какво ще трябва да правим? Ще трябва да... И дали не е по-добре да е кол-кол? Не, много е гадно кол само. В смисъл, ние тук наистина имаме супер силна ръка. Това вале е малко куцо. Може би трябва да потърсим някакво вале, не може просто да чекваме в тези спотове. Примерно и нищо 109. Да бе, човек, но той е колнал от малък блинт, той може да има anyto. Да бе, знам, но може да има anyto с кои да чек колне, да хироне нещо. Примерно, просто точно това е, че то валето запълваше тези крещак да ги дам като примери. Това ти казвам. Е, сейфти мува е чек. Аз мисля просто дали има някаква опция да бетнеме и да вземеме нещо. Сейфти мува е чек. Чек е безспорно си е окей. Okay. После ще ни колне ли с... Какво ще ни колне? Да, усмица то, ще ни колне ли? Еми, не знам. И аз не мисля, че ще ни колне. Защото той бет колва търна. Абе, бе, бас. Може да има... най-оптимистичните ръце са прямо валей 9. Добре. Добре, дарачка. Ай, чукни на птичка. Я така да ми харесва. Я да видим сега какво е. Валей 9 е най-оптимистично. Няма да рейзвам, защото мога да ти отнави да ме пушне. Добре, по принцип трябва да рейзнем. Знам. най-оптимистичното беше джак. 8,7, да, значи задължителен бет. Значи беше, да, мега задължителен бет. Той е с смичка чек колва там, момчето. Това го показваме как се разигра. 20-20. 39, кол. 20-90, кол. Чек 109, кол, човека има 8,7. И тук с 8,7, да, то бет добре се получи. А то тук... Добре. Да, то поп не е... И правим една финална маса, значи все пак. Браво, ние направихме една финална маса, бе, човек. Аз не знам дали тя може... Не, то пише нещо. А, available е deal making. Абе, какъв deal making, бе? Давайте парите, бе, диваци. Deal making, то тук е най-малкият турнир, който имахме. Аз сме 8 човека, кой отпадна, бе? Я цъкни там да сме по средата. Мисля, няма че да... първо място е към 1100 долара. С 1100 и нещо беше, ще ги сложа и така. Да, CFD може да го сменаш, ако искаш. Ето ги пейаутите, може да видите. Да. В момента взимаме 145 долара, 68 американски цента. Да. Това като изключим 7-те баунтита, или 6. Е, може и повече, сега. Я цъкни там да гледаме, че отпадат хора. Къде? F1.
Тук мистър Шиникси. Но вече, вече не сме чиплидеви, но тази финална маса, ако продължава така, може да е много бързо. А, не ни раздавайте карти. Не, бе, няма. Тя не ни трябва. Не, аз не ни трябва. Ние сме за голям блин. Чакаме. Цъкнал съм Wait for Big Blind. Ми... Как стоят нещата с кланът? Да, само в този турнир не влязохме в парите. За съжаление на другите имахме много често аса и нямаше как да стигнем до парите. Да, има само една минута дилей. Малко над... 203. Ай, ние как си го сметнахме супер готино, сега ще станем първи, нали, 100%, а не е това. А то няма, има да няма. Аз си го смятам даже на 200 долара, ти го смяташ на 1100. Мънда и Милиана, не чакайте, ние скоро ще отпаднем и няма останаме до тогава. Мънда и Милиана, доста то зависи. В смисъл, няма да има стрим със сигурност тогава. Последния стрим, лайф от студиото ще е другата неделя. А то ще го шипваме. Да. Ако ни, ако ни пушнеш и околна. Да, снап. Голям бет. 7 нещо. 7-1. 69, 7-1. Без единичката просто. Да. Нека има. Аз даже ми не можеш да го шипнем. Не, нека да му дадем и на него мув, нали, ако иска той да шипне, примерно да е линкнал с Содако. Може да е линкнал слабо, Сода е така, примерно, и да е дронинг. Трябва да оставаш на хората да правят все пак и те нещо, защото, нали, не, бе, това е шоу и той ми кай бил майката. Обаче, Асо Воле е така карта, където много често предпочитам да не флипвам с нея. Ага, защото човека... а предпочиташ 7-7-30 да си. Е, в случая не, да, бе, ама... аз шантизирах, че той ще има слабия сайт, точно така ще ги играе, ще ги лим при рейзва. Да, бе, да. Трябва да му даваме шанс. Мен идеята ми е, аз не виждам как... Все едно ти си го направил това. Иначе за това за Сан Антонио, аз съм сигурен, че сме в финал на конференцията или там... В плейофите сме 100%, надявам се за финал на конференцията. Но... Леброн... как ми кажеш да викам за другите? Не знам, Леброн, как се побеждава. Това... пак съм за кол. Това е под 10 блинда. Спакия. Спата, аре да го приключваме това. Девятката ни вършиш работа човек, още от фопа, бе. Искам кош да направя, не може ли? То колко беше слаб човека с твой поп. Казах ли ти за дядо ти с твой поп, къде ще отпадне на кала? Казах ли ти? Ти това на много яки гаври стават на живо. Знаеш какво се прави сега на този човек? Казваш му, човек, може да изчакаш още малко за сега това. Ти нямаш, чифт бе, човек. Не, знаеш какво се прави, ако си истински пич, чак само вида каква беше ръката, че забравих вече. Поп 9 на своя и поп. Девятка ли ми падна? Да. Един човек казва, фолднах две деветки. Е така, само идва от другата маса. Аз фолднах две деветки и на бутона аз фолднах другата девятка. От други две деветки. Да се разбере, нали, че всъщност нямало никакви аутове. Всичките да. И трите деветки да. Са били там. Да, дете, дошла е нагласено, е нещо, нагласат човека. Последно време не е... Въпреки, че той се щупва да фолдва, нали? А, ето, гледай, сега ще го стакне. Кол. Всички. Кол. Всичките. Гле, гавър. Вале. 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 Дама. Та-да-да-да! Grinders.org, бебе! Изпълнение на живо. Взехме баунти. 1400. Снимай, чакай, снимай. Снимка направи. Добре, ще направя клински вин. Сега трябва да пратя някъде. Прати ми я на мене, аз ще я посна. Чай да сложим в пейнт. Еми, току-що видяхте първия спечелен турнир от... студиото, значи, на Grinders. Най-логично е аз и Диди да демонстрирам как се печелят турнирите, нали, на Grinders TV. Просто... има логика. Да. Надяваме се, че са ви харесали... Чакай, то още не е минало тук. Е, пусни да гледаме там, чакай. Да бе, ама ни гледаме, ама да. Те после, нали, пак ще гледат нас. Да, да. 315 баунти, значи колко към 15 на човека сме дигнали. Да. Събрахме и първо място 1100. Значи сега за 5% какво може да си купите? Ма чакай, ние не сме сметнали профита колко е. А, да. Еми нещо, нищо, той пак ще е около 60 долара. Да, към 60 долара най-много ще е профита. Значи ако искате, мога да ви купиме торта и ние да изядеме на предаването yes! другия път. И ама това само ако много го искате. И да излъчваме. Гласувайте, пишете дали сте съгласни на този вариант. Иначе... ставаш си каква торта? За 100 лева торта. Ще се пукна. Тя си е бати торта. Да. Тя ще е колко маст. Еми, може ли така да направим? Да, може. Ама може. Така трябва да викнем много хора да ядат тортата. Как ще го направим? Не, не е нужно много хора. 5-6 човека. Аз ще ги подбера специално.
Ето сега гледаме. После Snap. Човека се беше подготвил. И каже ми, чака 30 ръце подред форма за 107. Аз знаеш така, така ще стане. Е така, за какво? Това за е, какво? Наказвате играта, защото седиш и чакаш, вместо да си ги буташ и да, да бе, си вместо да си играеш, да си рейзваш нещо това да прави. Това си има попи, две фолта, как фолта? Еми, може да не е толкова голяма сумата, но все пак спечелихме турнира. Как го каза човек, от 2500-3000 сме спечелили. Не била толкова голяма, тя 450 долара. Не знаеме колко сме реално. Ама ние трябва да сме, може би това ни е целия, почти всичко трябва да е профит, като си има предвид. Не съм сигурен, зависи. В бета само, там не знам колко сме набили. Еми... Какво играхме? Защото Старса със сигурност сме си избили Sunday Million. В бета ти записа някакви турнири по-скоро. Да, че, еми, ще видим, да. Имаме към 1200 профит, така че... Да, да. Не, в смисъл, над 1000 долара сме напред със сигурност. Значи, дошъл съм на 11 декември, другия 11 декември, пак ще да, да спечем някой турнир, защото виждам, че иначе хората не се справят. Да. Аз така и в Малта, аз на 3 години един път хода да... По друг начин ще го сметнем. Два месеца и половина има стрим, не е имало шипване на стрима. Значи, диди дойде. Значи, сега имате 2 месеца и половина, т.е. до март. Ако пак не сте шипнали нещо от доста си е такова, Диди отново ще дойде, не е проблем. Добре, машини. Аре, стана 2 часа. Надявам се, че сте доволни. Показахме горе-долу. Замислете се над това да се играете и в други сайтове. Доста е оферта, както се вижда, играчите са слабички. Ами, значи аз само за този турнир да кажа, че... Граждани са слаби, те са кретени. Аз наистина не мисля, че в Старс има турнир, който да е подобен като структура и като каквото и да било. Като филд не би имало. Много по-слаби са играчите, много по-готини са турнирите, защото са дип, да. Не са къси. Не трябва да седиш до 8 часа сутринта да играеш всеки турнир. 6 часа го играхме. И това са, да. Може да се играят по 10 такива турнира съвсем спокойно. Дед ти казах, ти дед ми викаш колко турнира ще, колко време ще се играе турнир, аз дед ти казах 6 часа. Точно 6 часа и 10 минути сме го играли. Ми толкова се го е дълго, да. 6 часа турнирче. Така че, това е, надяваме се, че ви е харесвало и до следващия път, след 2 месеца и половина, отново ще дойде да спечеля някакви турнири. До тогава ще трогвам в чата и така. Да. Благодарим, че ни гледахте и до следващия път. Тук чакай се цъкна първо окея. Абсолютно. И connection lost, то направо спря, не да човек. Чао, лека на всички.